Още идва, още идва. Чакайте, моят талант, аз мога да се оригвам като коч. Бърк съм имал 5 троянски кона. Кажи му тихо, Шишко. Никой не е ли да ми хелпне? Не. Ай, прави се. Искам да е духната всичко, чакай. Ще духаш нещо друго ти. Си му бъркон са кой сте. И двамата сте еднакво грозни. Аучо, Аз ти си писал, А не пиша, бе, логвам се. Къде са логваше? Ти. Бъркнаха Наско. Бияха двама, бе. Ти ли? Но- Трябваше да напиша без Наско. Къде 2 милиона? Ау, това е Белкос. Да му изсъхнат мъджата. Нещо да ми кажете. Браво. Нуб. Ако можеш ще Ех, ще... нямам флаш. Че му бяга от там. Бягай, бягай, Нас. Аз се бягай. Защо флашна са? Аз ти казах, нямам флаш. Чухте аз, ама си прост. Ти си прост. Те двамата сте просто. Знам да се сещате. Така се разделят приятелства. Кой иска ганг? Наско сигурно се блъска главата. Да, плаче на земята. Ой, Драго, и си да кажеш, сега нямам флаш да избягам. Мислиш как ще имаш? Супер става, супер. Супер! Мале, човек, ти момичето не е човек, разбираш ли? Кое бе? Харесва едно момче. Аха. Те така заспаха в автобуса, облегната на рамото му. И нали, той не мръща, за да не ме събуди. Ала. Искам да умра. Кога? Харесва някой момче, била се облегнала на рамото. Явно и той някакъв я заребя и тя искам да умра. Аз ти казвам, че ти е безсмислено, разбираш ли? Силно ти да харесваш много някой момиче, тя да ти заспи на рамото. Тя да ти заспи на рамото и да искаш да умреш, защото ти заспала на рамото. Аз взех карта, човек. Аз почнах да се връщам в играта. Ти какво правиш, Дака? Удно стани, Не мога. Кажи защото нещо, разбираш ли, байте. ние всичките им приятелки са момичета. Всичките ми приятелки са момичета. Останали приятелките момчета да са. Повечето ми приятели са момичета. Ах, мама му. Колко ще набия с едно кил? 1000, нали? 200. Чакай малко, бе, той Елой напуша отзаде, бе. Как? Да. Елой? Елой. Какъв виж той? Той. Не ли мъж? Ой, не е ли мъж? Жена е, бе. Илауи. Жена е, бе. Пак. Виж, че за дълга коса, бе. Кой ще кажеш, а? А, Дака, чай. О! Да убием Морган, да стана, О, мой гъй. Да, мощния флаш на бота. да стана, о чакай, аз съм тук, бе. Охо. Видя ли си флаша там? Чакай малко, индей, бе. И другата се рекал направо. Не, аз я убих. Другата. Коя другата? Морганата е беше с тук. нея. Морганата ето я. Добре, кой тогава се чуваше да се рекава храста? Мис Форчена и аз си поставих кюто и я убих. Имаш ли някой, чуваш се да се рекава? Морганата с скин. Защото ще пусна тос Frost Queen's Climb, който. Фрост, Куин,
Хайнстайн. Ами, Малко мене те, бъгна. малко те експлозиих там, а на моя герой не на них са. Да, бе, защо ли Крис е бронз пик, не знам и аз. Чиха. Защото игра за бронз 6. Моя сникерс, той го донесе тати от магазинът и сега ще го кусам. Дай Боже да няма вкусна говна. Моите амбоксинги са пахой. И чакайте, дахта. Той идва в страхотна опаковка, която много ми харесва. Написано е с сини букви и е оградено с червено. Да. Само да И знаеш! тук има фастъчки разни, сигурно и вътре има. И сега ще го отворим. Така, вижте, покрите с шоколад. Изненада за мен. Ще да бъде така. И тук сега е време за да го опитам. Има доста приятен вкус. На лайна ли? Не, Много това вкусно плайна.